Коста хора, аз съм прогеймър и с мен тук е топ прогеймър и почнахме на поредица на Skyblock, както виждате. Сега аз правя крафтинг сега. А може да им 10 крака? Да, ще направя, чакай. Ето че едната. Чакай да не хвърля в лавата. Ето, в водата. Почваме да чупим. Само мани са. Добре. Остана! Трябва да стане така. И как трябва да стане? Трябва да стане това. Трябва да почнем от начало. Хора, се върнем след малко. И хора, ето ни отново. Това го разбрахме. Ай, ще го взе. Аз направя крафтинг. Ай, сега ще направя 2 кирки ли да правя? Първо аз взема да чупя да не стане нищо. Или чичупи. Ей, че едната. Добре, дай ми я. Давай, чупи. Взем го и... Ма не слизай така, той. Е, това го гледах от един клип, едното момченце стоеше тук и тук ги взема. Другия не можеше да ги вземе. И да слиза не мога да ги взема, сега да ги взема само аз. Слизай да бош, да не остане. Аз сега го взе, по някаква причина. Какво трябва да направим сега? Обаче като направим каменна камъка взем. Ами там трябва да учим при другия остров с камъка. Ей сега да ми стана 10 и вземем. Дай още една чупя. Чакай, аз си чупи го ти, защото аз си тук ще... Не, аз вземам да теглам. Имам 9 блока и 2 грас. От чупеното. Теглам. Само да не взема да падне. Ще тук трябва да оголемим острова, да не паднем. Нали? Да, трябва го... Да, точно и това гледах клип. Имаш ли... Оле, бъгнах се! Имаш ли още... Бъгнах се! Ами левни. Оправих се. Дай ми нещо. 2 пъти скочи. Давай. Чупи камък. Добре. Взем го! Браво. Аз ще имам. Ще го вземай. Не. И изгорява флака. Абе, скачай. Пак се лагнах. Просто. Чак да падна. Не, той просто дата, че трябва да скочиш. Аз не скочих. Мен ме избутала в датата. Айде бе, не лагва. Айде идвай да слагаш. Аз сега ще стаковам каменна кирка. И аз чакам, ама... Ти имаш ли пръчки да ми дадеш? Да, чакай. Ама имам само за една кирка. Ето ще 2 пръчки. Да, ще чупя. Оле, какво ще чупих? Нищо. Нищо ще чупих, бе, сериозно. Не. Май лавата, от лавата ще чупих нещо. Не. Купчето! Взех. Отивам да слагам. Ние не сме много далече от другия остров. Оле, как ще да падна само... Тук съм ще има хубава работа на този остров. Аз отде бях там, аз спална. После бък. Ма това аз знам много хубави неща, аз съм го играл. Аз събра малко кало точно. Момек си за една такава. Не. Така. Я взема още тук. Аз направя такова от лавата това. Камък. Пам. Аз ще взема направо камък. Ама ако идиш първи или аз да ида, чакаме двамата да ги видим, чули? Няма сме лакоми.
Трябваше и така да се направи дупка, да не сме в водата. Ама да ги взимаме. Много яко, много. Пак става. Малко не мога да стигна И често. влезнал в лавата. Аре, пак влезнал в лавата. 6 камък имам. Давай, учай. Мисля, че стигнат. Май няма стигнат, нали? Няма. Аз взема и то камък. Оле, в този път, бе. Няма ти камък тук. Да, не стигнаха. Мога да скоча. Инди, не скачай. Скочи. Чакай, не вземай нищо. Няма, само тук копа дупка да можем да отидем. Айде, тук съм. Чакай, ма. Нищо не съм взела. Скочи, така. Така. Ти справ. Така. Добре, така. Скочи Чакай, и го отваряй. вземи. Я? Обувките взех. Взимай яйцата. Оле, си направим фирма. Да. Ти затова са ние такова да оцеляваме. Взимай това за овцете. Много си. Чакай, и тия ще взема също. Аз взех само обувките, нали няма проблем? Да, бе. И аз взех някакви обувки. Чакай, тук ще така. Супер. Ама от това дърво. Оле, за много да пада. Това дърво ще не е за ясно още. Ма внимай да ни паднеш, че тия айтеми трудно ги запомня. И това ще направя. Има ли други острови? Май нямаше. Не. Да, има. Ама къде са? Малко по-надалече. Чай ще видя след този остров дали има още. Май може да има. Оле, ми свърши хънгъра. Айде без зомбита, искаш. Дай бе са. Тук не виждам. Няма как да такова да бъде. Те има зомбита, гледал съм на Уейкет, ако го знаете. Да. Той преди играеше преди 2 години. И той на 5 епизод беше... Това не свършват тия яйца. Безкрайни са. Аз ще бия с кирката. Месо. Тогава може да спрем, ако искаш това. Много лесно се бият. Оле, имам 7 пилита. Стига, не спреми вече. Стига. Супер е това мапкора. Бим. Аз искам да взема малко месо. Спокойно вече се вземи часа, че и без има много. Аз съм 19 пилета. Ох, ще излизам, чакай. Ма как да излезна без тия да ме... Не! Остави ги, той без това няма значение. Падайте! Ще ги босна. Това умея. Той да падна заради едното. Ти на 2 удара умира. Дай ми кирка, защото нямам... Каменна само има. Дай ми. Ще спалвам овци. Защото ти имат вълна, нали? Пък и вече дачи месо на тази версия, нали? Така че можем да си бием овци. Излязна ли дървото? Не е още. Чудно. Това е много як томат. Дайте ми безкрайни неща. Та поица си я свършим двамата, нали? Кое? И накрая спуснем креативи, за да вземем всичко. Тук нали вече си имаме всичко? Имаше общо 5 острова. Май да. Ама аз тук не ги виждам нищо. Те са далечко. Аз съм бил на третия остров, ама нататък ми доскоча и него такова. Аз имам 17 Това не камък. съм го видяла. Имам 7. Мога да направя... Да спамваме крави, защото от тях можем да се такова. Искаш ли каменен меч направих? Ето че каменен. Въглям ти го. Ето, долу е. Взе ли го? Да. Не го взе. Ето че. Ето. Тебе назад. Аз ще лезна обаче. Айде, фарми. Айде, спускай.
Ти зле се отвън как ги такова, защото така... Али? Аз пуснах хангара, ще пусна зомбица до края, защото нали все пак имаме храна. Да. Аз си взема да опека тук. Някакво дърво да имаш. Това що ни израсва, не разбирам. Две дъски имам. Дай ми ги, стигнат за нещо. Ох. Влезнаха вътре. Да, мама. Или... Влезна да опека нещо. Става нощ. Сега гледай какви зомбита ще има, аз знам. Аз ще го големя пътя, О, чули. това се спална едно парсе, без аз да го спалвам. Еми. Аз ще го големя пътя, чули. Да. Да му защото си има зомбите О, му. то пиле се пека. Тая крава ми дай кожа. Ще мой! Имаш ли една такова, ледя? Имам за обувки, ма не, аз имам. Вземи ледера! Може ли ледер? Че го взе. Аз събрах 5 от тази крава. Може ли? Може да направя 6 плей, човек. Тая крава как я бутнах и падна. Виж как се прави ледер хорса. Ама аз го знам. Трябва да чупя камък, за да можеш да... Знаеш. Да. Аз ще ям пиле. Айде, че толкова камък си е в лавата. Така. Искаш ли малко яйца? Нуп. И аз трябва да излизам. Че не ми се полетата? Трябваше да ям. Оф. Искаш ли да ги дам? Аз имам още 2 запазени. Дай ми. Ето, гладен ли си? Да. Аз мога да си крафна армор. Взимай камък да оголемим пътя. Добре. Ама нямам кирка. Аз ти я дадах последните ми на тебе. Имаш ли пръчка? Но... Ма това дърво ще не расте. Я знам, няма някакъв стил. Когато аз го играх на този пустинния остров, имаше такова. Къде са другите острови? И аз това ще чудя. Оле, това само един остров ли е? Да пуснем ли лавата? Водата да тече надолу. Има начин това. Защо не тече? Гледал съм и течеше Тук преди. на етка е дупката. За това. Етка. И сега го спирам. Оле! Без да исках. Ама не можах, защото не я спирай. Така, слизай. Да мога после да... Слизай. Тя пусна, слезна отдолу, слизай. Ама да мога да скача, не я спирай. Бързо докато са там айтемите. Има зомби, ще хвърля меча, чули? Влизай вече. Аз ще хвърля меча. Видиш ли го? Пуснах го. Взе го. Тут има зомбите там. Оле, колко зомбита. Скелет. От него ще взема такова. Бос, Топко Геймър, знаеш, че тя работи може да са по-надалече. Оле, аз знаеш ли колко малко кръв останах заради този скелет? Хора, надявам се да харесал първи епизод от Skyblock. Ако ви хареса, лайкните, Зомби с абонирайте се голя, и чао!